Здравейте, хора! Днеска моето куче спи. Шегувам се. Може би не се, но вижте колко е яко легалцето. Нали ви обещах да ви го покажа. Вижте какви играчки има. Те по принцип са мои, обаче ми го дадохме. И да, много е мекичко, вижте. Тя ми потъва ръката. И вижте какви панталонки има. Много са широки и удобни. Съм с фанелката, кукнат съм. Защото днеска ще снимаме видео, на което сигурно ще съм кукната. Добре, почваме сега. Само да си оправя всичко. И така. Чао, до след малко. Ето, хора, на какво ще играя? На 99 нощи в гората. Чакайте само малко да сваля надолу това нещо. Така, хора, започваме. Ето. Сега ще играя колкото и вие да виждате. На вас ще ви е наобратно. Добре, изчакайте малко. Хора, извинявам се, леко ви е размазано, обаче не иска да го оправи. Вижте. Колкото и надалече да го слагам и наблизко, не става. Поне ще ви показвам някои места, които ви може да взимате от 99 нощи в гората. Така. Чакайте малко да бутна всичко това. И да оправя стойката, естествено. Да започваме. Play. Сега играе. Ето го моето геройче, аватара по-скоро. Хора, гледайте ми кратките видеоклипове, ще ви го покажа. Ето ме, аз подскачам в момента. Се вижда съвсем размазано и е много гадно. Съжалявам, хора. Така, хора, днес ще играя след това извънземно. Виж. Хора, какво стана? Хора, виждате ли от това? Аз излезнах извън мапа. Вижте очите кървясалите на Елена. По-скоро не са кървясали. Да, това е един от лайфхаковете. Ако скачате един върху друг, вие може да излезнете от това. Да. Боже, трябва сега да хода и така. За да отида от другата страна, да ви покажа нещо. Така. Хоп, паркурист малко. Паркур. Не, паднах. Не. Не знам какво да направя. Добре, ще скачаме на върха, но отново. Не, шегувам се. Хора, това не го правете. Много е трудно. Съжалявам, хора, но вие пък така не ме чувате по-после. Чакайте да излезна по-добре. Хора, не знам каквото виждате. Ако не виждате, ще ви покажа в някоя друго видео това, което съм правила. Така. Второто. Така ги редувате, искам да видите какво ще стане. Както аз сега ще видя и вие може да четете, обаче аз не. И да. Вижте. Бомбонки падат. Чакайте да видя. Аз имам 11 бомбона. Пишете видео в коментарите изобщо играете ли и дали имате бомбонки и колко са на брой. Правиме ето така. Ако искате бомбони и нямате, ето така ги редувате и двете. Горе-долу. Така по едно време ще ви дадат бомбони. И ми пишете вие за Хелоуин как ще изглеждате. Май второто или първото. Първото ще е. После втората.
О, не, обърка го. Добре, давайте пак. Първо. Второ. Първо. Второ. Първо. Първо пак. Първо. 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 Нямам избор. Добре, хора, това можете само един път да го направите. Паси. И съжалявам, хора, това, което виждате. Не виждате мене. Може да видите някои локации. Тъкмо това ще е изненадващо за вас, което ще правя. Знам, че съм много така, че да играя сама, но така. Отиваме сега на първата локация. От всичките. Първо трябва да се, естествено, убиваме първо заек. Няма да стане естествено. Как на другите ютубъри става, на мен не. Ми лайфхака беше, че ако не си запалил огъня както аз, ето тук ще го пуся. Ако не си запалил огъня както мене, може по някакъв начин да ви дадат Bunny Food. Пробвайте го и вие и ми напишете долу в коментарите дали работи. Втория лайфхак е, че дървото с ето тази брадва, нормалната, ако го удриш и искаш да го отсечеш, то ще е 13 удара. Сега ще го пробера. Вижте, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Хора, то наистина така. Но това е хипер много. Това не е ли малко досадно? И с другото съм чувала, че е само 5 пъти. Като дойде трейдъра, аз трябва да съм намерила естествено Bunny Food. Ето, още ще го убия и то ще ми даде Bunny Food 100%. Хора, докато не намеря револвер, няма да убия, няма да ходя да намеря първото дете. Защо ще се чудите? Но то револвера за какво тя? Ти мога да ги стреляш близко. Да бе, отдалеч мога да ги стрелям. Знам, че вие сте чували за лайфхака там за пистолета на извънземното, обаче с револвера е по-яко. Защото хем ти е безплатно, хем ти е удобно. И го убиваш по-бързо вълците, които пазят детето. Така че, сега ще потърсим места, на които има точно револвер. Така. Пак искам да ви кажа, че се извинявам, че е такава гледката при вас. Размазана, но няма друг вариант. Сега ще го направя огъня на макс. Май беше 5 левова. Аз по 4 лева. 5 левова е максимумът. Така. Може ли да ми напишете също това долу в коментарите? Вие плащали ли се Robloxи
Пари, демек истински пари да имате. Аз, да, и то хипер много. Хипер, ама хипер. 400 са ти 24 лева. И имах толкова много, защото майка ми е добра. Вашите майки такива ли са, като моята? Ай също това, тиквите, ако сте още Хелоуин, още те ви осветяват пътя. Обаче не ви гонят от злия телен. Демек баба ти е Лена. Ето баба ти. Вижте. Извинявам се, госпожо, обаче е малко странно да се държите така с мене. Все пак съм малко момиченце на 9. Шегувам се на 18. Да, бе. На 10 съм. Не съм на 9. Две тикви. Отивам още дърво да сека. Още 100 дървета ми трябва, че да стана 4 лева. По-скоро 100 дървета трябваха да стане не знам кой лева. 5. Аз където копая то там... хора, извинявам се, че говоря грешно, но съм си такава. 3 лева... ето го тоя. Трейдъра. Тук. Тато опия. Зайчо такъв. Да. Ако сте на такова ниво, както мене, с фенерчето, мога само да моля те, дай ми бъни фуд. Ще припил бой. Бъни фуд. Цим сега го трейдна с трейдера. Така. Вижте сега. Не трябва да взимате Good-Axe. Не трябва да взимате фенера, ако сте като мен с фенерче. Трябва да взимате... не трябва да взимате Good-Axe, а Good-Axe. И сега ми иска кожа от вълк. Да, виждате, но не виждате. Виждате, ама не виждате. Защото с това може да убиете по-лесно вълка. И сега отиваме. Ето за тази го говорех, че с нея може 5 пъти да ударим по дървото и тогава ще се оправим. Вижте, 1, 2, 3, 4, 5. Ето казах ли ви? Така че за това ви говоря. И да. Колко дни сте оцелявали? Аз оцелявах 17 дни най-много. И един път си победих рекорда, но умрях пак. На 18-тия ден точно умрях. Защо? От невнимание умрях. Хайде, елате сега да пробваме следващия трик. Дали ако погледнем през прозорчето, ще видим едното дете се пята май беше или някоя си. Има 2 феи! Не знам колко се вижда на вашия екран, обаче аз виждам 2 феи. Как 2 феи? Виждате ли? Ето тук има една фея и тук отвън има още една. Чакай да ти почукам на вратичката. Трябва да е през нощта. Ето тук виждам една фея и отвънка има една фея. 10 такива. Добре. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ето 10. Айде, дай ми те очи. Къде ме телепортира това нещо? Скип. Тук ги посях явно. Не знам. Така. Ще седа тук до полунощ. Ще чакам. Да почукам на вратата. Как? Не, трябва ми фенер. Трябва ми от нея. Да. Сега ще си... Съжалявам, хора, че говоря така, просто съм болна. Искам съм да видя 3 дървета ми е за картата. 1, 2, 3, 4, 5. Долу.
който е приял с мен. А и следващата ми игра ще е на Баба Грани. Не тук, не тук, а тук, та. Да, съжалявам. Ето така и да се оправят култистите. Така, не ви казвам, че ще оцелея, така че много надалече го направих и няма как да се кача. Да, не ви казвам, че ще оцелея, защото няма да оцелея. Така, да. Направих си картата, сега ще търся желязо. Желязо и алкохол. Так, желязо и алкохол. Ау бе, ау. Вълкът изчезна като влезна там. Какво беше това? О, благодаря. Тейк по-скоро. Дай бе, браво. Так. Приклещих ли теб? Да. Исках да кажа нещо, обаче се сетих, че има малки деца като мене, които са даже и по-малки, които ме гледат. Съжалявам, че щях да го кажам. Да. Това не знам как се маха. Ще ми това в коментарите. Това са от не очите. Кървавите. Не знам. Хора, не знам колко минути. 16 минути записвам. И още съм до никъде. Ужас. Но какви са тези неща? Защо само аз не знам какво е? Добре, отивам към огъня, който сигурно ще падне след малко и няма да е огън. Ще е само място за огън. Мога да ви разкажа, ако някой е виждал от нея самолетите, които са просто е така в нищото. Вие сигурно винаги сте чудили какъв разбит самолет. Преди няколко години е имало едни деца с точно 4, както е и тук. И те, понеже трябва ли да оцелят от гората, че че се блъснали в един самолет. Тук в тази гора. И това, ако е истина, тази игра може да е точно на това запис. Точно на това да е направена. Според мен тази история, ако е истина, е вау. Вижте, никой не влизайте тук, защото тръгвате да умирате. Дори да ядете, няма да се оправите. Ето, вижте, да се оправите. Трябва да отидете до огъня близко. Ще се оправите. И също това, ако ви е пален инвентара и си чудите между кое да вземете по нея пържола, която я изядох, или е такова кръченце, вземете пържолата. Тя ви нахраня с май 3 такива. И много по-добра. Не днес, ако аутистите ще ме нападат май. Ако ме нападат май, ще спре видеото до тук. Ето го бебето. Да, тази игра ще спре до тук. Ще играя нещо друго. Така, и чакайте само една минутка. Така, хора, ще играя Squid Game. Не знам пак колко се вижда, но пак се вижда нещо. Така, влизам. Много съм нещастна. Тук май повече се вижда. Да, имаме напредък. Хора,
Просто снимам през телефон, не през камера и затова. Ще взема просто камерата на тата. Някой път ще снимам с нея. Обаче ние като я зареждаме, тя няма па... Да, така че мама трябва да ми вземе камера. Камера, мама. Хора, ако играете Squid Game някога, не в истинския живот, в игра. И това ви е перфектното място за скривалище. Влизате в кенефа и така се бъгвате горе. И сте прекрасни. Сега и чакайте само малко. Така, съжалявам. Просто ме пита, защото извиняха колеги от работата. Така, няма на какво да се обясня. Там може да се скриете, където ви показах в тоалетната. Ето там отворената вратичка, където е. А другите вратички са за да си купувате неща. Това изобщо не прилича на истински. Добре, прилича, обаче такива неща няма. Тук няма да си купуваш всякакви неща. Ти отиваш директно и се бориш за свобода. Така. Ще се пробвам един-два пъти да умра, за да видите какво става на въпрос. Като умреш, много гадно. Ти примерно си стигнал по средата на играта и умираш. И стискайте ми палци да съм от нея червените гардовете. Нема как. И чекайте само една минутка. Така, извинявам се хора, че не ви снимах. Вижте го този стрел белеца. Аз не избрах какво да съм, така че може да съм един от там. Чекайте, тук се запиша. Значи не съм един от тези. Ето го, този е най-важният. При мен е размазано спокойно. Точно ми Боже. Не е чак толкова размазано. Няма от кого се оплаквам. И вие. Поне тази игра може и да е добре. Чакайте, ще го смъкна по-надолу. Примерно е така. Чувате ли го? Това е пискливото бе. Чакайте така да ви го намгаса. Тази пък какво е? Ето го бебето, кой е? Искам и аз да го държа. Но пък аз много умирам. Ще убия и детето с мен. Чакайте, вижте от тук. През зеленото. Добре, нищо. Другата игра. Трябва да съм... аз забравих да тичам. Нека да намалим, че някакви деца не може да го гледат. Не могат да го слушат, защото е забранено. Така. Спрете си звуковете на телефона. Ето. Тичам с цяла сила. Вижте патроните им на тези. Селят. Бързо. Опа. Мина ли тази с детето? Майда. Къде е тази с детето? Детето държиш. Добре. Тако детето. Не бе, къде отиваш, бе? Просто люди. Чакай, че ще да помогна. Чакайте. Те им помогна. Просто трябва да ходя. То май всички са минали.
Някои са в кутии. О, добре да че не ги виждате. Мале, прекрасно. По-големите може да го играят. Това е на Roblox. Или е така просто си го инсталирате. Да. Да знаете, аз не качвам видеа в TikTok. Хора, вие кои бяхте избрали? Кои ще да изберете? Това или това? Аз в принцип не искам да продължавам, но ме избраха за кръгче. Така, тръгваме. Сега ще ви покажа тази посока. Снова. Събием бързо. Нямам с хора, ако не виждате много. Оп, скри се. Окей, не съм. О, то другия е до мен в Кенефа. То е 21 с коса. 274. Да, вие няма как да го видят, абсурд. Така мога да поиграя един кючек за вас. Чакайте, по-скоро е така. Кой е нашата кралица, батко, опа. Малко на ключиците събрахме са. Нека да не излизам. Ето така. Опа на ключиците, опа. На ключиците. Ох, пак извънат на тази моята майка от екипа. Няма да споменавам, имате чему ми се скарат, че са просто люди. Маля бързо да бегам. Вземам пищака и бегам. Бегам с него. Бегай. О, тя държи бебето от отзада. Трябва хода и помогна на тая. Чакайте да вдигна малко телефона, че ми е малко трудно. И вие си мислите, че ще ми видите ръцете. Не е възможно. Само моите приятелки, които ме виждат. О, пак ли някой цуменка, бе? Ох. Къв си ти беше? Добре. Тая е с бебето. Ще убия. Нарочно, защото държи бебето вместо мен. Бих ли я бе на колко? Таба без кръвяса. Не. Пат. Бе, what the fuck up? Буквално се глична. Мога да стрим. Не, там опи. Хора. Еми така е. Не, няма да плащам, естествено. Детар. Такова. Хора, баси тъпата игра. Еми... Вижте. Гледайте. Това е много яко. И сега ме вкарват мене в пеща и ме изгоняват. Вау. Та добре. Чао. И сега ще ви покажа един малък бомбон. Ето го малкият бомбон. Пускам някакъв песен, не се чува. Аз се снимам на селфи камера. О, боже. И така. Чао.